Търсене. В горния десен ъгъл се намира прозорецът за търсене. Пишеме фраза, по която търсим. Например, изплащане на издръжка. В случая сме изписали погрешно думата издръжка. Системата прави проверка и тъй като думата е погрешно изписана, ни предлага правилното. Изплащане на издръжка. Резултатът от търсенето е под следната форма. Списък с документи, допълнителни филтри по групи документи, филтър по заглавия и настройки за търсене. Тъй като имаме голям брой резултати, те са страницирани в 8 страници. Най-отгоре в списъка присъстват документи, които са подредени по тежест и са най-релевантни на нашето търсене. Например, нека отворим наредба за определяне на реда за изплащане от държавата на присъдена издръжка. В отвореният документ виждаме маркирани в жълто фрази, които съответстват на нашето търсене. Обърнете внимание, че те не са точно срещане на нашето търсене. Изплащане на издръжка, например, издръжката се изплаща, изплащане на издръжка, изплащане от държавата на присъдена издръжка. Ако искаме да премахнем маркирането, можем да го направим от тук. Ако искаме да върнем обратно маркирането, натискаме отново. Обхождането става по следният начин. Чрез стрелка надолу отиваме на следващо срещане. Чрез стрелка нагоре отиваме на предишно срещане. Може да обхождаме и по отделните думи, като отпред цифрата означава брой срещания на съответно фразата, съответно отделните думи. Какво допълнително може да филтрираме в резултат? Отстрани можем да правим допълнително филтриране по тип на документа. Например, можем да видим само нормативни актове, в които се среща фразата изплащане на издръжка. Можем да правим филтър по заглавия. Например, в случая ще имаме само документи, в чието заглавия под някаква форма се среща изплащане на издръжка. Настройки за търсенето. По подразбиране е избрано евристично търсене. Това ще рече, че не се търси по точното срещане на отделните думи, а вариации на думата. В случая изплащане, изплащането, издръжка, издръжката, издръжки, за разлика от стандартното търсене, където тези думи се търсят в документите с точното им срещане. По подразбиране, брой документи на една страница са 500. В определени случаи потребителя, ако му е необходимо, може да намали или увеличи този резултат на страница. Обхождането на страниците става от тук. Може да се отива на последната страница, може да се отива на най-първата страница. Ако искаме да търсиме точно срещане на израза изплащане на издръжка, можем да напишем следното. Кавички и в кавичките изплащане на издръжка. Резултатът е само документи, в които имаме точното срещане на тази фраза. Изплащане на издръжка.